Полша някак си винаги остава в европейската сянка, макар да е страна с огромен потенциал. Как така над 20 милиона поляци живеят извън границите на родината си? И защо е трябвало да водят 43 войни за независимост през годините? Останете до края, за да разберете. Преди това, давайте набързо в коментарите, за коя следваща страна искате да направя видео с факти. А сега се пригответе, защото полският е... Ете си, че готови, жеби ваша глава. Значи, общо взето, лапвате един горещ картоф, започвате да говорите на български или сръбски и готово. Република Полша е разположена в самото сърце на Европа, като на запад си граничи с Германия и Чехия, а на изток в момента е малко така напрегнато, защото там са Беларус и Украина. На територия е девета в Европа със своите 313 000 квадратни километра, което е горе-долу три пъти по-голяма от България. Знаехте ли, че името на страната произлиза от древнославянско племе, което е населявало територията й още през 6 век? Неговото име е Полание и се превежда като хора, живеещи по свободните поля. Населението на Полша е 38 милиона души и няма особено етническо разнообразие, като 96% са си кореняк поляци. Причината е по-тежката им история от миналото, но дори в наши дни държавата не привлича особено много чужденци, които искат да се заселят там. Даже обратното. Поляци масово емигрират в търсене на по-добър живот, особено по време на техния преход от началото на 90-те години. Смята се, че около 20 милиона живеят извън родината си, което в световен мащаб прави, че около 35% от поляците живеят извън Полша. Официалният език там си е полският, но страшно много хора говорят свободно и немски, и руски. Това е, разбира се, заради дългите години под влиянието на тези две държави. Полският, между другото, се води като един от най-сложните за научаване езици в целия свят. В него, между другото, постоянно се срещат пет съгласни една след друга, като например в думата «псжина», което, между другото, се произнася като «псшина». Най-дългата им дума обаче направо може да самоубие езика ви. Изписваме тук до мен и сега ще се пробвам да я произнеса. Дзиевиксет, дзиевикс, дзиевче... Отказвам се, пробайте се вие. Това, между другото, цялото нещо означава просто от 999 националности. Въпреки, че е членка на Европейския съюз, официалната валута на Полша не е еврото, ами полската злота. Въпрос на време обаче това да се промени, защото държавата е в напреднал процес на приемане на единната европейска валута. Столицата на Полша е Варшава, градът с най-тежката съдба след Втората световна война. След нацистските бомбардировки, 85% от всички сгради в града били разрушени и трябвало да се вдигат наново. Представете си, това е почти целият град изравнен с земята. Полша, между другото, има доста пъстра и сложна история. От създаването й до днес, страната е била завладявана напълно и впоследствие освобождавана цели 43 пъти. Много често просто е така се е била разделена между Австрия, Русия и Германия. След края на Първата световна война, Полша получила уж своята последна независимост и пак започнала да съществува на европейската карта. Само 20 години по-късно обаче, Германия и СССР я атакуват и си я поделят помежду си. Пак изчезва от картата. Знаете историята. Германците настъпват, като им отнема точно 35 дни да завладеят цяла Полша. И това всъщност бележи началото на Втората световна война. След края и през 45-та година обаче, идват нови 40 години комунистическо управление под влиянието на СССР. През 1980 година нещата най-накрая се раздвижили и започнала мащабна стачка на работниците в цяла Полша, които се обявили срещу комунистическата власт. Борбата им продължила цели 10 години, като се превърнала в вътрешна война между протестиращи и властта. Така обаче, скъпи приятели, с постоянство и натиск, най-накрая се появява Република Полша, която познаваме днес. Искате ли да подкрепите канала? Тогава пазарувайте с моя линк за Озон.
Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка или го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина така помагате много, за което благодаря. Иначе промокодът за Ardes си остава The Clashers. Поляците не харесват нито германците, нито руснаците, които през годините все се опитват някакси да си я поделят. Смята се, че тази държава е дала най-много жертви през Холокост. Преди началото на войната, евреите там са били около 3 милиона, а след края около 300 хиляди. Сигурно знаете и, че Аушвиц всъщност се намира в Полша на около 60 км от Краков. И сега може да се посети като една така по-тъмна туристическа дестинация. Помните ли нашият преход от 90-те години, който е абсолютна тъмна Индия? Поляците си имат същия, но те само за 5 години успяват да се възстановят и да се върнат на нивата от преди него. Страната започва да се развива и така през 2004 година е приета в Европейския съюз. Оказва се обаче, че членството на страната в ЕС е нож с две остриета. Веднага след приемането й, страшно много поляци започват бързо и вече лесно да емигрират към Западна Европа. Главно към Великобритания, Германия и Ирландия, в търсене на по-добър живот и заплати. Между другото, историята на Полша след Втората световна война е много подобна на тази на България, само че мащабите са тройно, дори четворно по-големи. И се смята, че Полша е дала най-много евтина работна ръка на Западна Европа. Знаехте ли, че третата най-стара конституция в целия свят е тази на Полша? Тя е приета през май месец на 1791 година, но за съжаление е оцеляла едва 14 месеца заради поредното превземане на страната. Днес се смята, че най-старата конституция в света е тази на Сан Марино, а на второто място е на Съединените щати. Селскостопанският сектор на Полша е страшно развит и много експерти смятат, че в близкото бъдеще държавата може да се превърне в най-големият производител на храни в Европейския съюз. Особено след проблемите в Украина, която се счита за житницата на Европа. Знаете, че Западна и Централна Европа не се слави с особена религиозност. Това обаче изобщо не е случаят с Полша. Там са стриктни католици, че дори си имат телевизия и радио, които 24/7 излъчват религиозни програми. В тази насока в Полша се намира вторият по височина монумент на Исус Христос в целия свят – 52 метра. Някои дори все още го смятат за най-високия на земята, но миналата година бразилците направиха по-голям. Имените дни в Полша се празнуват по-гръмко и по-яко, отколкото рождените дни. При нас знаете, че се честват скромно, но там е подаръци, партита, пини, едини и всичко. В Полша се намира една от най-старите и, както виждате, една от най-величествените солни мини в Европа. Първоначално е започната още през 13 век и е давала сол чак до 2007 година. Но в последствие е превърната в туристическа атракция. Има си езеро вътре в нея, солни скулптури, куп забавления и също така е защитена от ЮНЕСКО. В Полша, също както при нас, фамилията на даден човек се променя в зависимост от неговия пол. При жените, например, завършват на СКА или ЦКА, а при мъжете е на СКИ. Демек, ако фамилията на бащата е Ковалски, дъщеря му ще е, например, Ковалска. Макар руснаците бурно да оспорват този факт, страшно много историци вярват, че водката е създадена именно в Полша. Първото сведение в целия свят за този вид алкохол е намерено в няколко съдебни документа от 1405 година, в които се описва как водката е била използвана с лечебна цел. Така, с този факт бележим средата на видеото и ако всичко тук ви е интересно, дайте по един палец нагоре, и да продължаваме, защото следват най-пикантните факти за Полша. Най-големият открит музикален фестивал в цяла Европа, който също така е най-големият безплатен рок-концерт в целия свят, се нарича Pol and Rock и се провежда всяко лято в Полша от 95-та година насам. Средната посещаемост на събитието през последните 3 години е 600 000 души.
Полша е дом на най-голямото сухоземно животно на континента. Европейският бизон, или казано по-нашенски, зубър. Те тежат понад 1300 кг, но знаехте ли, че през 1927 година е застрелян последният, който е бил сред природата? Чрез специална програма с зоопарковете, популацията им в дивото започва да се възстановява. Беловежката гора в Полша се води като най-старата в Европа. Естествено, защитена е от ЮНЕСКО и там се срещат 700 годишни дъбове, както и 300 годишни борове. В миналото в Полша се е намирала най-високата постройка в света. Това е Варшавската радиокула, или наричана още мачта, която се извисява на 646 метра. Построена е през 1974 година, но само 17 години по-късно се наложило да я бутнат заради сериозни структурни проблеми. В Полша се намира най-големият замък и крепост в целия свят, този в Малборг. Издигнат е през 13 век по време на 30-годишната война и е служил като крепост на Тевтонския орден и на полските крале. По време на Втората световна война обаче е наполовина разрушен и на страната е отнело страшно много време, за да го възстанови в първоначалния му вид. Този замък, между другото, е толкова впечатляващ, че никога не е бил превземан със сила. Постоянно е бил пазен от 3000 войника и по площ е 4 пъти този на Уиндзор в Англия. Отделно се води и като най-голямата тухлена постройка в целия свят. Велики понеделник в страната не е такъв, какъвто го познаваме тук. На този ден хората в Полша се гонят едни други с водни пистолети и се заливат с кофи вода. Традицията повелява, че момчетата обстрелват момичетата, които харесват с водните пистолети, а те на своя страна сурвакат избранника си с върбова клонка. Много малко филми и сериали излизат с субтитри в Полша. Всичко се дублира яко. Дори в миналото озвучаването на, например, един цял сериал е ставало от един актьор. И всяка една телевизия или канал си е имала такъв. Представете ли си? Жени, мъже, деца, всичко с гласа на един човек. Пускам ви отказ да видите как звучи. Тато, на помощ. То я заволам поручника. Събирането на гъби в гората е едно от най-популярните хобита на полските семейства. Най-често в началото на есента полските гори направо гъмжат от хора, ровещи за гъби. От малки децата там получават инструктаж, коя гъба може да се яде и коя не. Ако ходите в Полша, то задължително трябва да пробвате бигус, тяхното национално ястие. Тук съм си изкарал рецептата, защото е страшно вкусно, аз го опитах в Холандия. Та, тя включва. Прясно зеле, свинско, наденица, вино, гъби, естествено, и специалната съставка. Сушени сини сливи. Върховна манджа, между другото, която обаче отнема цял един ден да се направи. Полша е първата държава в света, в която е била построена обърната къща. Издигната е през 2007 година в селцето Шимбарк и наистина прилича като на къща от приказките. Тази къща обаче има друго послание и то не е приказките. В нея се влиза през прозореца на тавана и интериорът е в стриктно комунистически стил. И цялата концепция с обръщането всъщност визуализира, че този период е обърнал живота на хората с главата надолу. Знаете ли, между другото, къде в България има подобна къща? Това, до мен, скъпи приятели, е най-емблематичната сграда в Полша. Дворецът на културата и науката във Варшава. Със своите 237 метра тя е втората по височина сграда в цялата страна и е построена през 1955 година в чест на Йосиф Сталин. Затова, между другото, прилича малко на Московския университет и така през няколко години в Полша се появяват идеи за събарянето й, защото й напомня за коптито влияние на Съветския съюз. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите и в нея ви разказвам някои изключително интересни загадки. А ето тази книга е най-новата и в нея споделям 50 наистина невероятни места в България. Всички те са налични по книжарниците, но може да си ги вземете и онлайн. Линкчета оставям долу в описанието. Благодаря ви!
Тъй като сградата на Двореца на науката и културата във Варшава е доста стара и има над 3000 стаи в нея, сещате се, че поддръжката ще е доста трудна и често има нашествия от мишки и плъхове. След последното такова, управата на сградата просто вдига ръце и вкарва 50 котки. По една-две на всеки етаж и така между другото се справят с гризачите. Полша е дом на така известната Блендовска пустиня. Област, разположена между Краков и Катовице, и е най-голямото струпване на пясък далеч от морето. Разбира се, това реално не е пустиня, а само изглежда като такава, но поляците умело си я рекламират и е доста посещаван туристически обект. Както в повечето европейски държави, така и в Полша, бирата е на особена почит. С една голяма разлика обаче. Поляците обожават да си я подслаждат със сладък сироп. Най-често са използвани вкусове като ябълка, малина или пък джинджифил. А през студените зими обичат да добавят и щипка канела. Ега си бира с канела. Знамето на Полша е изключително просто. Бяло и червено. Обърнеш ли го наопаки обаче, получаваш знамето на Монако и Индонезия. Червеното е символ на любовта, саможертвата и смелостта на полския народ. Докато бялото е чистотата на душата. Полша е една от страните с най-голям брой представители, спечелили Нобелова награда. Цели 18. Един от най-разпознаваемите и учени е Мария Кюри, за която вече съм ви разказвал. Мария Кюри, или както често и казват, Мари Кюри, не е французойка, както много хора си мислят, ами полякиня. Рожденото име е Мария Склодовска, а фамилията Кюри взима от нейният съпруг Пьер. Тя е първата жена, спечелила Нобелова награда. И единствена такава, която го прави в две науки – физика и химия. Николай Коперник – друг виден поляк, носител на престижното отличие. Той е първият човек, който заключва, че Слънчевата система е хелиоцентрична. Тоест Слънцето е в центъра на Вселената, а не Земята. Известният папа Йоан Павел II, който между другото беше начело на католическата църква цели 26 години, всъщност е поляк. Неговото рождено име е Карол Войтила. Поляците се женят най-рано в целия Европейски съюз, средно на по 26 години, а правителството награждава двойките, които са били женени над 50 години с медал. То си е за награда. Най-дългият кей в Европа се намира в полския град Сопот. Той е с дължина от 511 метра, което си е горе-долу половин километър навътре в морето. Жителите на града го използват предимно за разходки, защото навътре в морето йодните пари са два пъти по-концентрирани, отколкото на брега. Един от най-старите действащи ресторанти в света се намира във Варшава. Той е отворил врати през 1273 година и не е спирал да работи дори по времето на двете световни войни. Сградата му до някъде е била пропусната по време на бомбардировките. В момента Полша дава дом на около 1,5 милиона бежанци от Украина. Само за сравнение, България те са около 160 хиляди. Завършваме с факта, че на Коледа поляците обикновено слагат по една празна чиния на трапезата, канейки Бог да се присъедини към тях. Това е между другото като нашата традиция да оставяме трапезата цяла нощ, за да може да си похапне. Вие правите ли го? Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е било интересно и ако е така, праскайте по един палец нагоре в подкрепа. Пък можете да ударите и едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде тук долу. Абонирайте се за канала супер бързо и лесно от кръгчето с моята снимка тук горе и чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да запълните с други знания и факти ли? Няма никакъв проблем. Цъкайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!